Здравейте, аз съм Илана и това е втория ден, в който тествам най-новата продуктова серия на Avon за грижа за кожата с Protinol. Вчера вечерта за първи път тествах продуктите като част от моята вечерна рутина. Нанесох си серума, нанесох околочен крем, нанесох крема. Миризмата, аромата на продуктите не е силен и натрапчив, което е много важно за мен, тъй като не съм привърженик на силните аромати. И също така много ми хареса консистенцията, която беше достатъчно лека и приятна, за да се разнесе бързо и да попие, но в същото време не изчезна напълно в кожата. Ми остави един такъв слой, в който се усеща, че има продукт върху кожата, което за мен също е много важно. Разбира се, имам още време. Ще тествам продуктите в рамките на 7 дни. За момента не съм проявила никакви реакции. Кожата ми не е реагирала, не се е зачервила, не ме е дразнила, не ме е щипало, не ми е лютяло около очите, така че ако остана доволна, съм сигурна, че ще продължа да си ползвам продуктите, докато не свършат най-малкото. Състоянието ми на кожата вчера имаше и положителни и негативни аспекти. Приятно ми изненада факта, че кожата ми е добре почистена, тъй като аз много залагам на почистването. Никога не си лягам с грим, наблягам на двойното почистване, хидратация и така приятно останах изненадана, че всичките усилия, които съм положила, накрая наистина имат някакъв ефект. От негативен аспект имаше повече неща, вече започване да се появяват бръчки, пигментация, макар че всеки ден ползвам слънцезащита и през зимата и през лятото, няма значение. Няма значение, че работя вкъщи основно. Слагам си слънцезащита дори пред компютъра, което може да звучи малко абсурдно, но за всеки случай слагам, защото не се знае, може би и помага. При всички положения забързания начин на живот оказва влияние върху кожата. Няма как, колкото и да ни се иска да сме на 20, не сме и това нещо се отразява, но най-верният път е ако използваш наистина правилната грижа за кожата. Няма как да не оказва влияние. Здравейте, аз съм Ивана Динева и съм на 29 години. Занимавам се предимно с административна работа, като работя в Министерството на младежта и спорта. Също така работя за Параолимпийската асоциация в България и също така работя в естетичен салон, като съм козметик в момента и правя разкрасителни процедури, правя нас жените още по-красиви. Занимавам се с социални мрежи, щях да кажа далечно от 2018, но да, от 2018 година започнах да се занимавам постепенно с социалните мрежи, като тогава благодарение на моя приятел. Той ме показа на аудиторията си и оттам тръгна всичко и започнах да се занимавам с представяне на продукти, показвах си как спортувам, показвах как протича ежедневието ми, с какво се занимавам и постепенно започнах да събирам последователи и започнах да се уча как сама да се снимам, защото той беше страшно зет и трябваше сама да правя всичко. Най-предизвикателното за мен в моята професия, в момента инфлуенсър, е да снимам и да си намеря подходящата точка или подходящите думи, или да съм сериозна, понеже аз съм страшно забавен човек и винаги гледам да се усмихвам, да се забавлявам, а в повечето случаи, когато представяш някакъв продукт, е по-добре да си малко по-сериозен. Едно от най-предизвикателните неща по отношение на експеримента, който съм поела с Avon, е това да изградя нов график в ежедневието си и освен да се грижа за себе си, да го покажа пред всички по най-натуралния начин. В интерес на истината не ме притеснява това да бъда себе си на 100%. Напротив, апелирам всяка една дама да бъде автентична. Това е такава лекота да нямаш комплекси и да смееш да бъдеш такъв какъвто си. Социалните мрежи са една много голяма тема за дискусия и знам, че има различни типове хора, такива, които споделят целия си живот и такива, които нищо не качват в социалните мрежи. Чудила съм се за хората, които имат профили, да речем във Facebook или в Instagram и там никога нищо не качват, което за мен е странно. Защо ако имаш този профил, ако абсолютно нищо не качваш? Здравей, много ми е приятно да се запознаем. Аз съм Ивана. И на мен ми е много приятно, Ивана. Аз съм Стефи. Сега, кажи ми какво точно си представяш ти да снимаш в социалните мрежи, как точно си го представяш? Ами винаги си представям, не знам, аз честно да ти кажа, винаги като гледам социалните мрежи, всички изглеждат много хубаво, всички си правят страхотни клипчета и ме ми е идеята да мога да изглеждам максимално естествено, но да не изглеждам и нали, че все едно сега съм станала от леглото, т.е. да не изглеждам добре визуално.
това с всички, които изглеждат прекрасно, просто винаги има лека обработка, която е неизбежна, няма как, включително аз самата понякога си обработвам някое клипче, но това, което аз мога да те посъветвам в момента е, напротив, по-скоро ти като станеш точно трябва да се снимаш, за да покажеш реалността на хората, защото те това искат в случая. Те искат да видят ефекта от продукта, който се показва. Тоест ставаш, измиваш си лицето, можеш да почнеш да снимаш преди това, може след като си измила лицето, да покажеш как протича просто сутринта при тебе. Знам, че си с детенце малко на 5 месеца, честито. Благодаря. Да ти е жива и здрава. Благодаря. Но хубаво е също да покажеш като една млада майка, как протича твоята сутрешна рутина, защото знам, че да имаш дете сутрин, просто е да го нахраниш, пелени, не знам си какво. Хубаво е това да покажеш. Моето мнение е, че можем да използваме филтри в социалните мрежи, може и да не използваме филтри в социалните мрежи. Крайна сметка зависи от човека. Аз лично има моменти, в които използвам филтри, моменти, в които не използвам филтри. Зависи от това как аз се чувствам на деня. В повечето случаи не използвам филтри и се показвам такава каквато съм. Знам при мен какво работи. При мен работи простотия, забавни моменти и фейл. Гледаме да е забавно, да се представи по забавен начин, малко простотия да има, което наистина това работи и продава в момента. Тоест ти си качваш и фейл опитите? Аз реално не качвам истинското клипче, качвам фейл клипчето. И на хората това и ми харесва. Да, много готино, благодаря. Когато си сам вкъщи и правиш клипчета, е малко по-лесно, отколкото професионално пред камера, но пак се притеснявам, тъй като винаги, когато излезе човек пред камера, не винаги успява да каже това, което иска. Здравей, аз съм Ивана и ми е много приятно най-накрая официално да се запознаем. Здравей, на мен ми е приятно, аз съм Ирина. Много си хубава, Ивана. Много ти благодаря. Да, много те харесвам. Ох, и аз много те харесвам. Разбрах, че си човек на изкуството и най-вече актриса. Да, иска ми се. Преподаваш също така на деца. Да. Колко големи са тези деца, първо да питам? Ами, преподавам от 5 годишни, но да си призная, имам и ученици 40+. О, значи много добре. Тоест имаш една база, която мога да ти помогнат по-малките и по-големите. Да, да. И те да ти дадат също някакви насоки, да ти кажат на тях какво им харесва да се снима и как им харесва. Да ги попитам. Да. Имам и тинейджери, права си, да. Имаш и две деца, доколкото разбрах. Да, и лични котка. И котка. Котката по-скоро да изяде продуктите, отколкото да каже мнението. Добре, ти си актриса, ти си нон-стоп пред камера, нямаш никакво притеснение. Не съм нон-стоп пред камера, случвало ми се, повече съм в театъра, но да, нямам притеснение от камера. Знаеш ли си ъглите, коя ти е, коя страна ти е по-добрата? Бъда честна, за коя ми е по-добрата страна, вчера разбрах на теста, когато с този странен уред изчисляваха степен, нали, как възрастта, времето е повлияло на лицето, ми се оказа, че тук от дясно съм по-стара, отколкото от ляво. Така че... А казаха ли ти защо? Ами, може би едната вероятност е, че спия на дясната страна, така. Да знам, че вече лявата ми страна е по-хубавата и като ми снимат от тук. От тук. При мен е от дясната, затова винаги така гледам дясната страна. Ами, че добре сме застанали с теб. Идеално. Дали се притеснявам да съм пред камера? Ами не, в крайна сметка това е част от моята професия като актриса. Налагало ми се често да бъда. Аз съм била и водеща на телевизионно предаване. На немалко реклами, чуждестранни български съм участвала, на кастинги се налага да си зад камера. Не, камерата не ме притеснява, притеснява ме паметта на телефона. Документирането на ден след ден на продуктите, просто дали ще бъда достатъчно полезна на някоя друга жена, дали аз съм точно най-точният пример, който може да даде. Тъй като аз много продукти не съм пробвала, но с удоволствие ще споделя. Няма нищо, което да ме притеснява. Не ме притеснява да стоя пред камерата, тъй като цял живот се уча да го правя. Надявам се вече да съм се научила по някакъв начин, но при всички положения притесненията са ми паднали съвсем. В днешно време социалните мрежи са част от работата на един артист и не само на един артист, но аз като артист смея да кажа, че социалните мрежи са част от нашата работа и от нашето ежедневие. Здравейте или добро утро! Тази сутрин доста рано, още е тъмничко, ама аз ставам доста рано. Ще пробвам новия крем за първи път, ето го, New Power крема с 10 пъти повече протинол и ниацинамид. Също хубавото, че при него освен 10 пъти повече протинол има и ниацинамид, така че тези
хора като мене, които са предположени към черни точки, това ще помогне. И след това продължавам с ежедневната си рутина, ежедневен грим, ако слагате, или пък ако ползвате продукти за слънцезащита, които са много важни сега, не само през зимата, но и през лятото, знаете, факторът е изключително важен. Успявам да се занимавам с доста неща едновременно, заедно с гледането на дете, и винаги сутрин и вечер моята рутина винаги си я правя и успявам да си я направя. Със сигурност поне два пъти в седмицата гледам да е малко по-дълга вечерната ми рутина, примерно да си направя една по-дълга маска, да си направя едно домашно почистване. Това са неща, без които не мога. Здравейте, аз съм Ирина и днес е втория ден вечерта от експеримента с Avon и техните нови продукти Anew Power. Доста е късно днес, доста съм уморена, но няма да пропусна и ще спазя обещанието. Започвам с серума и нанасяме с потупващи движения. Така, лицето е почистено, нанесох серума. Минавам към дневен и нощен крем в едно. Нанасям с потупващи движения от средата на лицето към краищата. Много лек аромат, много нежен. Добре, стъпка 2 е изпълнена и остана около очния крем. Много леко усещане за пощипване около очната област усещам, но може би защото кремът действа. Мисля, че съм готова да си лягам. Начинът, по който разбирам за нови продукти, ако бъда честна, това е от моите приятелки, тъй като в моето забързано ежедневие е изопиколена от мъжка група. Да, разчитам на моите приятелки да ме ограмотят, да ми споделят за някой продукт, да изкажат също впечатление от какво са доволни. Не само от продукти, също и от процедури. Аз имам приятелки, които са си правили разни подобрения, което те са много с мярка и почти незабележими. Мисля, че са много подходящи. Добро утро! Това е първата ми сутрин, в която ще нанеса отново кремът под формата на този път на дневен крем от новата линия на Avon Anew. През тази нощ не съм усетила и е видимо, че нямам никакво раздразнение на кожата. За разлика от други продукти, които в рамките на няколко дни съм ползвала и съм съжалявала. В интерес на истината не се притеснявам от следите на времето в дългосрочен план. По-скоро това, което аз мога да направя, а не го правя, е нещото, което ме притеснява. Така че осъзнавам колко е важно днес да се погрижа за себе си, за да може утре да се чувствам в кондиция. И съответно все повече получавам знания относно това колко е важно да ползвам слънцезащита, околоочен крем, така че сега да предотвратя последствията за напред. Здравейте отново! Включвам се за пореден ден. Този път ще споделя моите впечатления от серума, Power серума, който вече използвам трети ден вечер. Тъй като аз съм с смесена кожа и моята кожа е тук в страни е суха, а Т-зоната ми е мазна, използвам точно по тази част, която е около челото, бузите, не точно в Т-зоната, слагам от серума и след това слагам от своя хидратиращ нощен крем. Така че мога да кажа, че за сега се чувствам много добре и продължавам да го използвам. Следващите ми включвания ще са утре. До скоро! В моята рутина до сега съм включвала на първо място нощен крем. Много държа на нощната, вечерната рутина. Нощен крем, серум, околоочна грижа. Всъщност от последните години започнах повече с околоочни продукти да взимам и да слагам, тъй като и с напредването на възрастта и умората си казват думата. Също много любим продукт ми се оказат и за и продуктите с слънцезащита през деня, които си ги слагам. Вече доста по-често почнах да ги ползвам. Здравейте, аз съм Ирина и днес е ден трети от експеримента ми с продуктите на Avon и тяхната нова серия Anew Power. Събудих се отново с доста хидратирана кожа, никакво усещане за сухота. Нанесох сутринта на почистено лице отново серума, крема и околоочния крем. В момента е след обяд и все още кожата ми сякаш е току-що намазана с крем, много влажна, никаква загуба на влага, а денят беше горещ. Слънчев, топъл и приятен. И наистина до тук съм много доволна и приятно изненадана от продуктите. Мечтаната от мен кожа е такава, която да не изисква големи грижи, защото имам по-важни неща. Обичам изкуството и да си мисля за това, което имам да свърша на сцената. Или свирейки, или преподавайки с учениците ми. Просто такава съм. Не ми се мисли много за подробности. Ето ден 3, в който използвам. Сложих серума сега. Продължавам с кремчето. Оставам
по очите, за да може да нанеса там кокошния крем. Изключително добре се чувствам изгледното. Аз бих се определила като потребител, който не използва страшно много различни продукти, но използвам продукти, тъй като няма как работата ми го изисква. Наистина гримовете са тежки и в крайна сметка се използват доста често при мен. Затова се доверявам на продукти, които наистина съм опитала и съм видяла, че дават добър и положителен резултат върху лицето, върху кожата ми. Тя се чувства добре, мекичка, хидратирана. Така че доверието ми трудно се печели, но пък постоянството после при всички положения фигурира. Ежедневно в кабинета идват пациенти, които не знаят точно как да се грижат за своята кожа. Какво да правят сутрин, какво вечер, така че кожата им да изглежда сияйна, свежа и гладка. Това, което препоръчвам на всеки един от вас, както и на участничките в проекта, е следната рутина. Първо, сутрин и вечер добре почистване на лицето, защото през деня ние се сблъскваме с всякакви фактори на околната среда и трябва да бъде много добре почистена вечерта. Нанася се серума, който е подходящ за всеки тип кожа, с меки кръгообразни движения, колкото е необходимо и поеме кожата както на лицето, така и на шията. Следващия продукт, не трябва да забравяме околочната грижа. Много от пациентите смятат, че крема за лице е релевантен и е с еднакво значение, колкото околочната грижа или кремът за тази зона. Напротив, зоната около очите е много деликатна, много тънка структура и затова има специално разработени продукти. Кремът за околочната грижа, който е с 10 пъти повече протеинол, т.е. ефектът е умножен, което може да разберете и по-късно, е с леки потупващи движения, околочната зона, леки кръгови, но в никакъв случай не трябва да бъдат много агресивни движенията. И кремът, който може да е използван и сутрин, и вечер, който освен протеинол има ниацинамид, който повлиява естествено и върху микробиома на кожата. Здравейте, аз съм Йоана и това е третия ден на експеримента, в който тествам най-новите продукти на Avon. Днешният ден е неделен, следователно е ден за много прекарано време навън, надявам се, тъй като и времето е прекрасно, слънчево и топло. Интересно ми е вие дали полагате някаква допълнителна грижа за околоочния контур и каква. Аз, например, често слагам пачове през деня за около 10-15 минутки тук под очите. Които залепват, седя с тях 15 минути, след което ги махам и си продължавам с сутрешната рутина. Правя го обикновено сутрин. Вечер какво правя като допълнителна грижа? В някои от вечерите просто си лягам с маска за сън, която е специално за околоочния контур, с надеждата сутринта да се събудя по-свежа и по-отпочинала. А вие какво правите за очите си? Когато бях по-млада, си представях хубавата кожа като супер матирана, тъй като в по-младите ми години кожата беше смесена към мазна и постоянно ме притесняваше, че в зоната на челото лъщи повече. Тогава се опитах по всякакъв начин да притъпя този блясък, така да го наречем, който по това време на мен ми се струваше толкова нереалистичен и неестествен. Сега с напредването на възрастта, мечтата ми е кожата ми да изглежда здрава, следователно да не е чак толкова матирана, да има някакъв лек блясък, да изглежда добре, но и да се чувства добре, т.е. да е мека на допир, да просто да усещам еластична. Това е моята представа за прекрасна кожа и се надявам с годините да успея да се боря за нея.